Чрез въвеждане на дигиталната схема за контрол на млечната продуктивност в високопродуктивни ферми ще се постигне значителен напредък в повишаването на млечната продуктивност, защото чрез нея ще се отчита точното количество мляко в деня на контролата. Освен количествен, ще бъде направен и качествен анализ на полученото сурово овче мляко. Ще се постигне оптимално хранене на всички категории животни, което ще доведе до по-ранното достигане на стопанска зрелост, като чрез това ще се увеличи млечната продуктивност. А млечността на овцете в България е някъде към 70-80 литра. В Гърция над 150 на същите породи млечни, в Испания над 300 литра, в Израел 400. Или ние с по-малко бройки можем да получаваме доста повече продукция и да подобряваме икономическото състояние на овцевъдството като цяло. Ще постигнем повишаване на млечната продуктивност, като ще контролираме млечността в деня на контролата, ще стимулираме храненето и ще го оптимизираме по най-подходящия начин, индивидуално за всяка една овца майка, която подлежи на доене. В резултат на това ще бъде съставен индивидуален случаен план и ще се използват високопродуктивни мъжки разплодници, ще повишим плодовитостта. Повишавайки плодовитостта е доказано, че се повишава млечността с над 4%. И амбицията ни е наистина да постигнем максимална продуктивност и да се изравним с страните, които имат добро млечно овцевъдство в света.